doktor utrku. I tvé. Как ние вежиме до това? Не, взикам се, аз съм Александър, гош, точно, мош, как ти искате ме наричайте. Не ме интересува. Днес ще играем Дженга предизвикателство. Дженга, разбира се. Дженга. Чисто нова Дженга. Ай, чикай! Значи, който загуби на Дженга, знаете, сигурно знаете как се играе. Само че, сега ще взимаме течен сапун и ще си го загубилия ще сложи течен сапун в устата си. Две пръстания с течен сапун. Няма да ги клотва, не сме нормални. Коник. Добре, сега да разопаковаме. Ей, то си е наблъсено. Ти загуби вече. Да, сериозно, извинят ми. Two people in my line. Глупави хора. Добре. Що хората трябва да са толкова глупави? Защото са тъп. Ясно е. Себастиан Пашов, който ми звънна, като гледа видеото. Аз да ви кажа честно съм, колкото и да ви да не смятате, но аз съм един от примерите за идиот. Кой не го смята? Не знам. Може би въображаема ти свят. Те да беше. Въображаемият ти свят уважава ли те? Много. Аз съм президент. Аре бе, махайте бе, махайте. Аз ти казвам. Това те пада ли ще го махна някой ден? Я го махам. Мисля, че имаме 5 джинги, обаче аз трябваше да взема нова. Добре. Ох, успях да я върна. Така. Ей, браво на тебе! Така, започваме. Камък, ножица, хартия, кой ще бъде първи? Камък, ножица, хартия. Куче, пика, сена и тия. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Аз съм първи. Добре, Алекс е първи. Алекс извади първото парче! Ще разклатя масата да имаш минимален шанс. Така, аз ще извадя второто. Нямаш право от най-горните. Аз трябваше да кажа това, че е много. Аз никой не съм играл в Дженга, всъщност. Аз два пъти. Топ най-долу не е ли най-балансиран? Да, точно така. Опа. Имаш право да придържиш друга. И ще щеш да е невъзможно. Да. Добре, тесто. Не. Пейто и дрънко. Той познателно. О, ще извадя най-долу. Добре. Аз не съм много коментатор, когато се включавам. Много извинете. Това ще бъде кратко видео, само за изтегнете. Колкото да натрупам видео. Много мразя хора, които кликбейтват, нали? Да, така са. Гадни. Много са гадни. Оу, е. Мисля, че ще загубиш. Аз мисля, че не. Хора, извади ги едно средно, ако не сте видяли точно какво стана. Опа. Аз всъщност не видях какво стана, па хората говорят за хората. О, пада, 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 това абсурд. Падна, падна. Казвам ти, падна. Не мога да... Не можеш да се откажеш, защото вече си почти го изкарал. Ти си чемпион. Чемпион. Това се придържа само на едно, значи може да го махаме и да го махаме. Това ще е яко.
А, ти ли каза, че съм аз. Оф, скоро би трябвало да загубим, защото вече има доста малко основа. О, не, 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 мъртъв си тук. Само така си мислиш. Ти! Бу! О, боже, какво ли ще направи? Боже, чакай, не ходи маста. А, боже. Аз да забавя, ходи маста. Добре, вече съм. Шестото. Аха! Наблюдавайте кулата колко изглежда нестабилна. Колко нестабилна всъщност е. И защото наистина си нестабилна. Търпи се на едно, ако виждате хора. Имай да не виждате. Ще е много тъпично, ако сега паднете. Yes! Сбълхвам сапун! Добре, хора. Аз ще глътна сапун! Yes! Мечтата ми! Добре, айде си гръмме парчетата. Чакай, после ще ги съберем. Сега отиди до банята и вземи тежкия сапун. Добре. Добре хора, явно аз съм победител. И ще ви покажа какво правих по-рано днес. Здрасти! Явай, чакай да го видя, давай! Хубаво ли? Добре, сега може да се изплюе. Добре хора, чао от мен и гледайте. Продължавайте.